Супер вкусни шоколадови бисквитки. Веган и без глутен. Рецептата е в описанието. А сега ви споделям защо са толкова полезни. Преди това обаче време е за любимото ми капучино с бадемово мляко. Обожавам този лек и свеж старт на деня. Докато кафето се приготвя, нека ви разкажа малко повече за съставките. Основата е от безглутен, овесени ядки и бадемово брашно, богати на фибри и протеин. За сладост използвам форми на прах. Те са перфектният заместител на захарта. Добавям кокосово масло, малко бадемово мляко и веган шоколадови капки. Тази смес е идеална за хора с непоносимости, за вегани или за всийки на здравословен режим. Благодарение на бавните валихидрати в овеса, те засищат за дълго време и дават чиста енергия. За перфектен баланс ви препоръчвам да ги хапвате с кир или протеинов шейк. Така получавате супер комбинация от протеини, фибри и полезни мазнини. Ухаят невероятно!